От мен да знаеш, приятелю, не може да загасиш някого, на когото душата му свети. По-силно е от всичко и по-вероятно е самият ти да пламнеш. С такъв човек е лесно. Лесно ти е да общуваш, да се усмихваш и да мечтаеш. А трудно е единствено да го забравиш. И не приемай такива хора за даденост, защото няма случайни срещи в този живот, нито в другия. Не напразно са казали хората: той онзи горе си знае работата. А нашата работа е да обичаме това, което имаме, тук и сега. Колко е кратък животът и за къде пестим любовта си? Земята би умряла, ако слънцето спре да я целува. Хафез Шамс.